кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Деца и родители днес заедно засадиха цветя и дръвчета в двора на детска градина Пролет, град Сандански. Инициативата съвпадна с отбелязването на Международния ден на земята. Директорът на детската градина Мария Василева отбеляза, че родителите са се отзовали с голям ентусиазъм и самите те са донесли още цветя, храсти и дръвчета, за да се превърне дворът на детското заведение в една приказна цветна градина. Ето и още. Инициативата е да научим децата да са добри еколози, да опазват околната среда и най-вече идеята ни е да посади дърво, направи добро. Съвместно с родителите предприехме тази инициатива да направим най-дългата цветна алея в детската градина, за чиста, красива, зелена детска градина, в която да растат здрави и щастливи деца в зелена и щастлива природа. Така че имаме доста родители, които се присъединиха към инициативата. Времето беше лошо сутринта и бяхме на дилема дали ще се реализира или не, но така, преценихме, че може да се реализира инициативата и предприемаме акцията за залесяване на дървета и цветя в детската градина. Колко на брой дървета и цветя ще бъдат засадени днес тук? Имаме 60 ружи, които ще се засадят и родителите са донесли най-различни цветя. Виждам и туи има и дълготрайни цветя, които ще се засадят. В момента започва да тече акцията. Подкрепата от родителите е изключително важна за вас. Как приеха те инициативата, когато им съобщихте въобще, че ще има такава? Така, много сърдечно приеха инициативата и то е факт. Присъствието на родителите тук е факт. А децата от всички ли групи се включват? Всички групи, да, всички групи се включват. Идеята е първо да направим най-дългата цветна алея, но като виждам има доста цветя, родителите са донесли, така че ще се присъединим и към другите площадки и ще се засъдят още цветя. Инициативата за засаждане на цветя се осъществява за пореден път в детска градина Пролет. Както обикновено, най-щастливи от дейностите в детската градина днес бяха децата за това, че работиха заедно със своите родители и че дворът, в който играят, ще стане още по-красив с цветята, които заедно засадиха. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.